Добър ден на всички първо. Искаме преди да представим новия треньор да направим една кратка ретроспекция за последните 4 месеца, в които общината стана собственик на мъжки отбор. Нали, накратко ще ви нахвърлям нещата, да се знае и да спреме с спекулациите. След гласуване на Общински съвет и абдикацията на господин Белгур, Общински съвет гласува и общината прие акциите на мъжки отбор. Естествено, това не беше по желание на общината, но приехме идеята като кауза да спасиме клуба. Ситуацията беше доста тежка, както сте запознати всички. Не бяха получавали заплати, нямаше сигурност, но в крайна сметка се захванахме и сложихме приоритетите на масата. Приоритетите бяха първо да успокоиме футболистите и съблекаванията, тренерския щаб включително. Първото беше да започнем да им изчистваме старите задължения, които имаха. Най-несигурното нещо в футбола като финанси са премиите. Така че ние започнахме първо с изчистването на премии, защото заплатите по един и друг начин те ще си ги получат. Така изградихме едно доверие в футболистите и тренерския щаб, за което те видяха от наша страна обратна връзка и нещата започнаха леко по леко да се получават. И имаме тук една парадоксална случка, която ще ви споделя, че октомври месец при сигурен финансов благодетел, без забавания, без проблеми, тогава заради отпадане за Купата на България, момчетата бяха глобени между 6 и 7 премии в първенството. Просто не им бяха изплатени. След края на сезона и 11-то място, на което завършиха, се оказа, че реално тези точки, които спечелиха есента и бяха губени, те ни спасиха. Нали, това е малко парадоксално. След като успокоихме съблекалнята, следващите приоритети ни бяха съществуването на отбора като такъв, нали, като професионален клуб. Това не минаваше единствено и само през запазване на елитния статут, защото, за съжаление, и това сме преживяли тук, изхвърляне на отбора в аматьорските групи. Така че почнахме да се опитваме да оправим лицензирането за следващата година, което при встъпването в длъжност на общината вече бяхме месец и половина закъснели от последния срок. Чрез разговори, работа, чисто административни хора ангажирахме доста, лицензия успя да се спаси, но другото изискване беше да имаш нулеви задължения към Национална агенция по приходите. Тогава пак благодарение на Общински съвет по настояване на кмета гласуваха се, общината погаси и задълженията към НАП, за да може да имаме лиценз за професионалната лига. След това дойде нова ситуация, автобуса. За съжаление и това сме го изживяли в близкото минало. Автобусът да бъде отнет заради неизплащане на вноски. Пак същата процедура, настояване на кмета, общинските съветници, за което тук е момента да им благодаря, откликнаха на призива да спасат автобуса. Така и автобуса вече е актив на Общински футболен клуб. Остана и черешката на тортата беше естествено това чудо, което сътвориха футболистите и треньорския щаб с запазване на елитния статут, за който заслугата е изцяло на футболистите и треньорския щаб. Ако ние имаме някаква заслуга, е чисто минимална. Те бяха тези, които водиха битките, бяха сплутени като юмрук и това даде резултат клубът да остане в FBET лига. При положение, че при взимане на акциите клубът беше на предпоследно място и реалната ни цел беше бараж, ние завършихме първи в групата на изпадащите, което за мен граничи се с чудо. Но за съжаление това не се хареса на някои хора и след многократните ни призиви да не бъркаме политиката с футбол, тук това, за съжаление, е неизбежно. И конкретно за тръгването на господин Белгур, даваше,
няма обратна връзка, няма подкрепа, няма отчетност. Беше въпрос на време да абдикира. Той не усети така нужната подкрепа от тогавашните хора. Имаше, нали, футболистите не взимат заплати с месеци, пък изпълнителният директор си взима заплата от 8000 лева. Има договори с А1, които са за 16 000 лева на месец. Това са все неща, които, нали, рано или късно оказват влияние и човека реши, че е време да си тръгне с, нали, цялата благодарност, която мога да му изкажем за това, което направи за последните 3 години. Той винаги ще остане, нали, част от историята на Пирин, и то не малка. След това вече общината като пое клуба, беше ясно, че няма как да продължи това даване на пари поради проста причина, че такива пари няма как общината да дава за издържане на футбола. След това имаше, нали, това е ретроспекцията, която тръгнах от началото. След това си тръгнаха футболисти, с които абсолютно няма никаква драма. Тези момчета, договорите им изтичаха. Те няма как да ги задържим. Ако трябваше да ги задържаме, момента беше зимата, когато се преподписват. Те вече си стичаш договор, ние няма какво да направим. Единствените, които имаха действащи договори и, нали, адвокат Градев им обещаваше, че си тръгнат като свободни агенти, това бяха Велев и Райан Сенхаджи. Което в последствие се оказа, като ние си следвахме принципите и точката на закона, те нямаше как да се тръгнат като свободни агенти и с колегите от Крумовград се разбрахме за трансферна сума от 40 000 лева за всеки един от тях. След това имаше господин Манолев си тръгна, при положение, че му беше предложена работа в Общински футболен клуб. Той отказа да разпише. След това, нали, е дал някакво интервю, което аз ми казаха, че се говорят неща за дрехи и разни такива неща, които нямат общо с футбола, за което аз му благодаря. Явно той няма критика към моята работа, ами може би към моите географски познания. До момента на напускането на господин Манолев, хората, които отговаряха за трансферната политика спортно-технически, това са господин Занев и господин Манолев, които са доста по-опитни от мене в футбола и имат доста по-сериозен опит. Те водеха трансферите през лятото, което моята задача беше всичко това да бъде, моят апел към тях беше всичко това да бъде съгласувано с старши треньора. Те показват футболиста, старши треньора съгласява и след това вече поемам аз за параметрите на самия договор. Това е относно трансферите и последните събития от последните дни е раздялата с господин Митревски. Раздялата с него е само и единствено футболната ситуация в клуба. В смисъл липсата на точки, липсата на голове, което е, нали, най-логичното нещо е това. Въпреки че всички сме наясно в каква ситуация работи, кога пое клуба, какъв риск пое, значи към него само суперлативи. Уникален човек, уникален треньор. Просто футбола е такъв, че, нали, понякога разделите са неизбежна част от това, но това не променя мнението на всички за господин Митревски. Пак казвам, уникален човек, уникален треньор, който със сигурност ще даде още много на футбола за бъдеще. Аз лично му пожелавам много успехи. След разговора, който имах с него, веднага му предложихме работа като главен тренер в школата. Той не се съгласи, за което той има пълното право. Така че успех на радиството и се захване, защото той го заслужава. И последно искам да кажа, преди да дам думата на господин Петрунов да представи новия треньор, че аз амбиция да ръководя мъжки отбор нямам. Искам да е ясно на всички, че моята амбиция е само и единствено школата. Но при стеклите се обстоятелства, мъжки отбор дойде към школата, към общината и се наложи да поемем и тази отговорност. Но приоритет винаги ще ми бъде само школата. Първо, защо в целия този период ти абсолютно никога не се защити и не отговори нито на Градев, нито на Гишков, нито на Манолев, може и някой да пропускам в това. И Митревски в крайна сметка разтрогна.
С господин Митревски имаме среща след брифинга, да уточним чисто формално нещата, по какъв начин да разтрогнем чисто административни неща, които не мисля, че ще бъдат спънка. А това, че не отговорих, аз не виждам логичен смисъл в това, защото на моя страна са фактите. Който разбира и който вижда ситуацията, аз не мога да влизам в полемика с всеки, който е решил. Примерно, господин Бибишков казва 800 000 евро. Аз не мога да тръгна да споря с тази теза. Вие сте спортни хора, знаете, че Ники Илиев, мисля, че е от Интер, момчето, той е българин, играе в младежка шампионска лига, вкарва хеттрик, дебютира за мъжки национален отбор и неговата цена е определена от експерти, независимо един от друг, които определят цена, може би дори и завишена, от 500 000 евро. Но това е на 4 вноски. Така че такива полемики в момента, нали, всичко е толкова достъпно, че всеки може да говори каквото си иска и не носи отговорност за това, така че аз не мога да влизам в полемика с всеки. Всеки трезво мисли, знае, че това не е реална цифра. И последно искам да завърша позитивно, че утре по всички планове трябва да излеземе с ретро екипите от 73-та година, юбилейната фанелка, с която Пирин за първи път влиза в елита. Така че надявам се да има едно обединение и това да допринесе, да се обединят феновете около отбора, да го подкрепят, да им дадат така нужният тласък, който всички желаеме и нещата да тръгнат в една по-позитивна посока. Ще дам думата на техническия директор, господин Петрунов, да ви представи накратко новият избор за треньор, господин Тренчев. Добър ден и от мен. Значи ще върна малко назад. Значи отборът е изиграл 6 мача, имаме една точка и един гол. В такива случаи най-нормалното нещо е да се търси някаква промяна. Обикновено промяната е свързана с треньора. За съжаление, дори да не е видовен треньор, дори да е работил добре, той и целият екип, знаем, че в такива случаи на чисто футболен език се казват, те го от нас са треньорите. Така че за мен беше съвсем нормално да търсим промяна и за наша радост промяната я правиме с човек, който отново е местен. Това е, представяме ви го, Иво Тренчев с целият екип, Радослав Бачев, Антон Иванов, хора, които са от Благоевград също, работили си като треньори, знаете ги, и като футболисти, повечето. И аз си мисля, че тази промяна ще се види още утре. Така се надявам, така си мечтая и дано да бъде така. Дано да бъде така, момчетата са надъхани, момчетата верват в това нещо, че отбора е дошъл момента да тръгне в друга посока, която може би е посоката, която по принцип Пирин винаги трябва да върви. Тоест да има и победения. Аз лично вярвам, че нещата ще се променят в положителна посока. Убеден съм, да ни кажа. И имам една молба и към феновете на нашия клуб, както до сега, да продължават да подкрепят, даже ако могат и още повече да подкрепят клуба и отбора в утрешния матч, в другите матчове, които са, за да може Пирин да излезе от тази дупка, ако мога така да се каже, и малко да се поуспокоят нещата и в самия клуб и да се тръгне в един нормален, в една нормална посока, в която отбора да върви, а не да се бориме до последно за изпадане. Мисля, че ще го направим това нещо, ще успеем. Ще успеем. Има добри футболисти в отбора. Познавам работата и Иво Тренчев. Съм почти убеден. От мен това мога да кажа. И другото, което мога да кажа, от сърце желая успех на Тренчев, на екипа, на ръководството, на града и на отбора. Това е от мен.
Ами, здравейте, радвам се, че отново имам възможността да работя за Пирин. Всичко се разви така доста динамично и Наско и Коло се свързаха след мача с Враца. Попитахме дали имам желание да се захвана с тази трудна задача. Казахме, че ще поговоря с момчета, които са в екипа. И така взехме решение да се захванем. Наясно съм с каква трудна и отговорна задача се ангажираме, но дори тук не става въпрос за пазарлъци, за пари, просто единствените подбуди са това е любов към футбола, към спорта, любов към това, че това е родния ми клуб, който ми е дал възможността да стартирам, да направя кариера. И смятам, дори не мисля за последствията, защото знам, че спортно обществено, както мога да обича силно, така мога да мрази силно. Може би ако беше оферта от друг клуб, бих се замислил дали да отида, но сега в този труден момент някой трябва да свърши тази работа. Крайна сметка в моя живот така съм имал и доста трудни задачи да се боря, които съм изградили като характер, така че не ме притеснява какво биха били последствията, както някой би си замислил. Ето защо се решихме да се захванем и вярвам, че мога да предам този характер на момчета да се борим. Никой не мога да гарантира спортния резултат какъв ще бъде, но важно да има хъса, борбата да не се предава и никой не мога да ни отнеме на нас мечтите да се борим. Да вярваме, че мога да се справим с тази трудна задача. Би било ползотворно и за тези играчи да се каляват в характер, защото техния живот и кариера ще продължат в други клубове и те трябва да се научат да се борят с живота и с трудности, които има в него. Така че напълно ясно с какво се захващаме, тръгваме, пък ще видим докъде ще докараме. Но пак благодаря за възможността, която ми се дава от страна на клуба. И единственото, което може да обещаваме е работа, смирение и да бъдем единни. Аз и Събрекана да казах, трябва да бъдем заедно. Заедно, защото тази дума е малко странна в България, като цяло всеки дърпа към него си, но аз вярвам, че трябва да има екипност и заедно, както ние, отбор и ръководство и феновете, разбира се, да се опитаме да променим тази ситуация, която наистина е изключително тежка. Липсата на точки, има някои объркани процеси в изграждане на отбора, но това е нещо, което не може да се обърне. Продължаваме напред, ако може нещо да се оправи, а то трябва да се опитаме всичко възможно да поправим някои неща. Предстои пауза, в която ще се опитаме нещо да се надгради. Но сега, от двете тренировки, които проведох момчета, аз виждам една отдаденост на момчета и качества, които естествено, когато няма успехи, малко потискат техното представяне. Напълно нормално. Това се случва с всички отбори, които изпаднат в кризи. Искрено се надявам утре, когато имаме нуждата от подкрепата на фената, да ни подкрепят и вярвам, че играчите ще дадат най-доброто себе си, защото един наистина добре изграден отбор, солиден отбор, който работят с добър треньор, разбира се, имаха възможността да работят така по-дълъг период и са изградили наистина един добър за нашите стандарти отбор. Каква атмосфера заварихте с облеканията? Имате ли проблеми с някои по-възрастни играчи? И това, дето се спекулираше, даже аз не знам откъде изгледна като информация, защото никой не е говорил. Даже и вече се научи в живота да не обръща внимание, защото в живота на хората се случат и по-тежки работи и вече почти ги подминават такива слухове. Да, те влияят на някои хора, но не ми влияят, нали? И не го приемам за професионално да се цитират мои думи, в които едва ли не ще махна Бенгюзов или Тюгеров или някой от по-опитните. Напълно нормални отношения, те първо се опознаваме наистина, може би 4-5 момчета познавам от отбора, другите са непознати за мен, но в краткото време видях така желание у всички да се развиват и да се докажат. Нали? Ще видим утре каква ще е, но сега в момента ситуацията е добра. Какво ще е утре, ще видим. От нас зависи, защото каквото да си говорим, една Събрекана държи от резултати. Нали? Аз апелирам към това, че въпреки колебанията, трябва да останем единни, да няма разделение, иначе всичко друго ще е провал. Очакваме ли промени в състава, ако не за утре ще има? Ами промени ще видим сега. До утре има, ето вчера, примерно, се оплакаха някои момчета от стомашно разстройство, от вируса. Така че ще видим какво е състоянието. Просто малко е доста интензивен период за тези два дни, днес дори. Така че ще видим до утре каква е ситуацията и ще изгледам с най-доброто това, което ние виждаме. Споменахте вие за качества. Има ли отбора качества за по-добри и по-добри резултати? И тъй като имаше няколко години тази Ами, ако почнем отзад напред за трансфери, до 6 септември има кратко време. Никой не знае какво може да се случи до тогава, но трудна ситуация сме. Трудна ситуация сме, ще видим. Затова дори не мога да ви дам отговор. Нека да запазим така концентрация върху утрешния ден, който е важен, нали? След това до сряда ще има 4-5 дни, ще покаже времето. Сега в момента сме голяма група, като ги разсвърлям по позиции, наистина сме доста голяма група.
някои с контузии, нали, някои се връщат от контузии, може би не са в най-доброто си състояние, но това е ситуацията. Просто трябва да приемем и най-важното да се бориме. За качество дали имат, ами има някои слабости в отделни линии, но пак казвам, че в момента нищо не може да се направи. Ако до среда нещо може да се направи, окей, ако не, продължаваме в този вид да се бориме. Голяма част от тях са млади момчета и аз виждам в тях този труден момент да ги кали като характер, защото в крайна сметка пред тях предстои кариера и те трябва да се научат да се борят, да не се предават при всяко препятствие. И лично вярвам, че те ще растат. Пак ви казвам за спортни резултати, кой може да ви каже, значи ще ви излъже. Важно ни е да се борим и да покажем желание за развитие, да променим някои неща и ще видим. Оставяме бъдещето в ръцете на някой друг, който може да влияе върху нас. Казвате, че разчитате много на подкрепата на феновете. Как сте харшили при те вас, защото последните не виждам така доста активно защитавате от Димитровски. Притеснява ли това? Аз преди малко отговорих, Стефана, че да абстрахирам се от мнение какво ще бъде, нали, мнението, защото знам и преди казах, че спортното общество както мрази, така и обича. Сега аз не мога да взема отношение относно ситуация с Ради. Разбирам го него и му съчувствам, че взе отбора в ситуация, в която не бе изграден дори от този си вид. Последните два мача се развиваха с червени картони, което е адски трудно да се измъкнеш. По-големите отбори като Ливърпул се справят с тези ситуации, но за Пирин явно бе по-трудно. Но това е футболният живот на треньора. При него може би е за първи път и така е болно за него и го разбирам. Като цяло България няма среда за развитие на футболни треньори и той трябва да свикне с тази мисъл. Но при първи, втори път вече предполагам, че ще свикне с това болезнено, стига се до раздяла, това са напълно нормални неща. Сега всеки на някой е удобен или симпатичен, аз не мога да влияя на тия процеси. Имам мнение по темата, но не е редно аз да го казвам и точно в този момент. В крайна сметка приех всичките му недостатъци на това приключение, да го нарека, но пак казвам, че тук да не са водещи дори парите, не съм поставил нещо, да казвам, условия, както го поставят някои колеги, които идват извън Българат. Единствено съм воден от любовта към футбол и от любовта към този отбор. Дали ще ни оплува, дали не, аз не го намирам за редно, защото футбола все пак е да дава наслада на хората. Идваш да се разтовариш, така го разбирам. Иначе всичко друго е една някаква война в очите на някои други краища на България, като може да ни измерят по друг начин. Но редно ние да се хванем ръка за ръка заедно. Иначе ще бъде сложно за играчите, когато чуват, че бъдат хулини треньори, не е окей, не е добре. Още повече сме в А група. Но всеки приема да се държи както той прецени, че е добре. Аз не мога да влияя на това нещо. Мога да обещая работа, смирение и да предам на тях деца, за мен са си деца повече голяма част, хъс за желание за работа и да се развиват, да вярват, че могат да се развият и да направят кариера, което естествено ще повлияе на резултатите. Okay, мерси.